Здравейте, в настоящото видео ще ви покажа финални штрихи от реконструкция на таван на стара къща. Както виждате, това са греди от дъб, дялани ръчно, които са запазени в перфектно състояние, след допълнителна обработка против дървояди и след един лак ще придобият невероятен вид. Съответно тавана се прави с покрова мазилка, за да може да се постигне стария ефект. И едно такова помещение в стара къща просто оживява, така както е било преди години, по подобен начин. Интересно в тази технология е, че е изключително трудоемко. Както виждате, след всяка една операция трябва да се почистят вредите на финала, за да могат съответно ненужните насадвания от мазилката да бъдат почистени. Да бъдат отсечени вредите по възможно най-правилния начин. Макар че ние не гоним ефекта на правите равнини и правите ръби, но е хубаво да се постигне един такъв сравнително добър резултат. Надявам се след това видео всеки един човек, който реши да възстановява стара къща, да забрави за гипс картон, да забрави за подобен вид неща и да остави нещата така както са били, защото това е нещо, което създава уют и създава топлина в един дом. Особено ако този дом е строен преди толкова много години, стари технологии, които до ден днешен някои хора все още прилагат и използват, но за съжаление тези технологии все по-често с течение на годините се забравят, изоставят. Съответно тези красиви гради се премахват, изгарят се, изхвърлят се и така нататък, което е абсолютно ненужно. Даже бих казал, че е кощунство. Едно такова нещо, когато го имаш като даденост, да го изхвърлиш, да го разрушиш и го направиш с някакви съвременни материали, като най-малкото е носи топлина. Да не говорим за другия ефект, чисто здравословния ефект, който съответно тези неща оказват върху човешкото тяло. Аз лично бих направил един таван изцяло с дърво, защото дървото няма такива свойства, каквито има метала и така нататък. Но това е вече друга тема на разговор. Благодаря ви за вниманието.